Десетата годишнина на факултета по дентална медицина на Медицинския университет Варна бе отбелязана на тържествено общо събрание. На събитието присъстваха представители на различни институции и университети в сферата на денталната медицина, преподаватели и студенти. Искам да благодаря на всички, които имат принос за създаването на факултета по дентална медицина в Медицинския университет Варна. За всички хора, които с много труд, с много енергия, с много желание се включиха и факултета действително е повод за гордост на всички, които работят в Медицинския университет Варна. От тук нататък продължаваме със същото темпо. Голямата амбиция във всяка от профилните катедри, които трябва да има един модерен факултет по дентална медицина, да имаме собствени хабилитирани преподаватели, професори, доценти, главни асистенти, асистенти, да включваме активно студентите. Още от студентските години да се включват в науката, в научни разработки, да ги привличаме и те по-нататък да бъдат преподаватели и да учат тези, които идват след тях. Това е единственият път, ако искаме да имаме устойчиво, бързо развитие на денталната медицина в Медицинския университет Варна. Приветствия и поздравителни адреси за годишнината на денталния факултет отправиха и много от гостите на тържественото събрание. За мен е чест да поздравя всички присъстващи преподаватели, студенти и гости по повод тържественото честване на 10 години факултет дентална медицина на Медицинския университет Варна. Векове наред знанията са значима ценност за народа ни и затова почета пред всички, които творят наука и духовност е така силна. Тази значима годишнина разкрива не само вашите успехи, но и високата отговорност, която носи пред обществото факултет по дентална медицина Варна. Отговорност, която трябва да продължи да носи достойно, предлагайки все така модерно, качествено и съвременно образование. По случай вашия светъл празник, отново бихме искали да поднесем искрените си пожелания за здраве, професионални успехи и вяра в утрешния ден. Вие ме връщате в едни трогателни моменти. Виждате първата копка по полагането на основите на факултета, на бъдещия факултет. Тогава беше времето на ентусиазма, времето дори в известен смисъл на идеализъм, времето на многото притеснения, които имахме, на многото въпроси. Но сега, когато виждам резултата, прекрасния 10 годишен резултат, това чувство се превръща в чувство на гордост. По време на празника, посветен на 10-я рожден ден, ректорът професор доктор Красимир Иванов връчи дипломата за придобиване на научна степен професор на декана професор доктор Цветан Тончев. Така той стана първият професор на факултета по дентална медицина в Медицинския университет Варна. В знак на признателност, деканът връчи почетни плакети на гостите с принос за създаването и развитието на факултета по дентална медицина.